Картинката на планините има... Ама аз да ви скажа. Скъпи приятели, там ще дясно. Нека тя бъде мирна, толерантна, свободна. Води по верния път най-ценното, което имаме, именно нашите деца. Да, бе, сега, бе. Колко ни часа, ще сме на това. Целият екип се страхнали зад нас. Украина. Па! Да, бе. Не как свършват, сега ще говори Жечо. Ти купили си водка, за да пиеш водка? Бобос, сега почва шефа да говори по телевизията. Така че научиш. Слушай, пак ти Шефа ще ти говори сега. Така че трябва. Зарива, колко беше. По-първите, министъра. Каратистите. Дайте работа, бе. Остави вика, внимава като гърма, вика на кнеса слава водка. Я ги оси на масата, всеки по една. Абе, то отзад е шоуто зад блока да има. Аз го причам. Е, тук е шоуто. А на Пешо зад блока е такова световното. Е, такива тръбиени. Това, бат с поличка ги карат всека година. Няма една гърмека. Такива ги бутат и палат и бегат. Аз не гледам още занимава само. Е, там отворено. Мисля, че ще се запалиме на балкона с теб и рад. Има ли още една? Папа, моли! Това как фърчи? Това как фърчи пръсти, нали знаеш? Аз познам хора. Те е толкова много да дадеш. Без два. Поема на теб. Черепче. Аз функционирам. Това е шпреш. Вървиш напред, докато научаваш повече и повече. Едно от най-важните неща.